странник, странната страна. Очертах границите свои, за да не бъда разчертан. Ограда издигнах около мен, за да не бъда разграден. Осолих се с Твоето слово, за да бъда като Содом Гомор. Зареждам се в Теб с генераторен трифазен ток. Желая да изследвам не само с думи, но и в дела с Теб. Да извършвам не волята своя, а да бъда в волята Твоя. Да обичам, без да съм обичан. Да давам, без да съм обдарен. Да мълча, когато ме обиждат. И след това да прочета Псалом 91. И след това да оставя с кротък нрав и благодатен и ясен глас. Да не забравям, че съм само странник. Да, циганин съм. Свободно е моето сърце. Не съм обвързан от нрави светски, законите греховни и от страстите световни. Да, ром съм аз. Да, скитник съм. Дори без дом, копния за небето, за полето, разслано до хоризонт, да дишам свободен и без гняв, без да съм окован от условности безброй. Да казвам, че черното е черно, а бялото без яд. Да се влюбвам, да обичам, да бъда себе си. Да свирна китара, да удрям барабана и сред екото на чановете